Днес ще разгледаме въпросът къде. Предлозите за място отговарят на въпросът къде и разкриват местоположението на обектите. Например, ако имаме една сова и една кутия, можем да използваме различни предлози, за да обясним къде са позиционирани те една спрямо друга. Ето и няколко примера. Къде е совата? Совата е в кутията. Къде е совата? Совата е извън кутията. Къде е совата? Совата е пред кутията. Къде е совата? Совата е зад кутията. Къде е совата? Совата е до кутията. Къде е совата? Совата е край кутията. Къде е совата? Совата е под кутията. Къде е совата? Совата е върху кутията. Къде е совата? Совата е над кутията. Къде е совата? Совата е между кутиите. Къде е совата? Совата е сред приятелите си. Къде е совата? Иван е срещу Петър. Ако ви е харесало, може да ни последвате в Инстаграм.